Днеска оставихме една солидна сума в Керхер. Водостроика. Тук различни видове приставки. Един хоби екстрактор, освен професионалния, който имаме. Парочитачка. Прахосмукачката си е моя. Обожавам да разопаковам нови неща. Взел съм бързи връзки, тъй като на Керхер оборудването всеки път трябва да завиваш, да развиваш. Затова правим това приспособление, бърза връзка, само штрак-штрак. Сега да видим как да ги монтираме. Монтирах бързите връзки. Така. Сега да видим. След като сглобихме водостроиката, бързите връзки и маркуча, сега трябва да я захраним с вода. И затова ще използваме отново маркуч на Керхер с бързи връзки на Керхер и ще я направим един тест. Водостройката е сглобена, маркуча, бързата връзка. Пускаме водата. Хубаво е да се зареди с вода. Тогава ще включим водостройката и ще тестваме. Да, точно така изглежда колата на един детайлър. По нищо не можеш да разбереш, че всъщност човека е детайлър. Освен по това тук долу. Най-важният елемент от номера. Включваме. Сега с помощта на бързите връзки смяната става адски бърза. Ами, това беше от водостройката. По-късно ще направя клипче за другите неща, които съм взел, пара и екстрактор. Ще ги тестваме на една кола. Иначе това си ми е гаражчето. Няма как да ни се похваля. Тук от жегата малко тръгна да се разпада, ама ще ги залепим. Не е драма. До скоро!